В Нощен хоризонт следва една покана за коледен концерт. Тя е от хора на Софийските момчета. Традиция е хорът да прави коледни концерти. Концертът е на 23 декември от 11:30 часа в залата на Националната музикална академия, а входът е свободен. 2023 беше една много успешна година за хора на Софийските момчета, които бяха домакин на третото издание на Международния музикален фестивал "Момчетата пеят". Фестивалът беше реализиран по проект към Министерството на културата, спечелен от Сдружение "Хор на Софийските момчета" с финансовата подкрепа на Европейското икономическо пространство. Страна партньор на проекта беше Исландия и хорът на момчетата от Рейкявик. В последното, трето издание на фестивала участие взеха 4 хора. 2 от България, хорът на Софийските момчета и хора на Пловдивските момчета Стефка Благоева и 2 състава от чужбина. Катедралния хор от Солотурн, Швейцария и хорът на момчетата от Фландрия, Белгия. Как ще продължи реализацията на фестивала след края на проекта, за това говори диригентката на хора на Софийските момчета, чиято идея е в основата на това музикално събитие – професор Адриана Благоева. Финансирането за сега е само на ниво кандидатстване по проекти, тъй като така в момента тези проекти се движат и евентуално за следващи издания на фестивала сме кандидатствали на няколко места за финансиране. Очакваме сега резултати. За пеещите момчета от България и от чужбина тези музикални срещи са били истинско преживяване, разказва професор Благоева. По думите й, ако бъде осигурено финансиране, следващото издание на фестивала ще се проведе през октомври другата година. Да, очаква да има продължение. Това е много интересна такава форма на колаборация между хоровите състави. Надявам се да имаме и нови хорове партньори, тъй като ако успеем да намерим така подходящо финансиране, имаме право да избираме и други хорове партньори за подобни фестивали. Фестивалът е единствен в Европа. Тук в България момчешкото хорово пеене има нужда от по-голяма популяризация. У нас има само 3 момчешки хора от София, Пловдив и Варна, докато в други европейски държави този вид хорове само от момчета са в подем, казва още професор Благоева. И заради това амбицията на този фестивал е да покаже възможностите на момчешкото хорово пеене, да покаже това, което всъщност тези състави могат да демонстрират и се надявам, че така в съвсем скоро време ще има възможност да чуем и нови състави. Момчешкото хорово пеене винаги е било изключително атрактивно. То е свързано изключително много и с самата практика, която съществува в по-голямата част от държавите в Западна Европа, тъй като произхода на момчешките хорове по принцип тръгва от там, от католическата религия, от богослужението, католическото, което изисква участие на хор. И момчешките хорове в Западна Европа не случайно са с толкова дълголетна традиция. Има състави, които са с няколко стотин годишни истории. У нас хора на Софийските момчета е първия създаден в България. Навършихме неотдавна 55 години. Популяризацията на момчешкото хорово пеене, на българското хорово изкуство и в частност на детското хорово изкуство има за цел да достигне до нови публики, продължава професор Благоева. Това е по-младата аудитория, младежката публика. Още повече, че съставите, които концертират, те са не само момчета до 6-7 клас, те включват в състава си младежи, които са даже и студенти, не само ученици в гимназията или техникумите, но даже и студенти. Ние имаме даже и завършили момчета, които вече са работещи хора. Така че към по-младата аудитория е насочена нашата инициатива и нашите концерти. Разбира се, към всички любители на хоровата музика. Това е главната ни цел. Завършваме с поканата за коледния концерт на хора на Софийските момчета. 30 и няколко години сега имаме традиция на коледните концерти, която беше прекъсната от COVID-пандемията и сега тази година на 23 декември в 11:30 часа в залата на Националната музикална академия ще се проведе отново възстановената традиция на нашите коледни концерти. Входът е свободен, така че каним всички
да обичат тази музика, да заповядат. Това беше професор Адриана Благоева, диригент на хора на Софийските момчета. Ще завършим, разбира се, с едно тяхно изпълнение.